Проще взгляни състава, както винаги е. Познати имена. Имаме два талантливи вратаря, един обаче е под найем. Което е лошо. Нашия лев бек Джордан Замура. Няма си не де, което няма ви лъжа, но не изглежда лошо. Кейхил е на 35 години. Ще си търсим определено защитници. Смит на нашия десен бек е на 30 години. Там също ще трябва да се подновиме. Иначе състава не е един от най-лошите. Филип Билинг, Кук. В ляво също ще ни трябва някакво. По-скоро мисля да купим Тод Кантвел и да си остане при нас. Кристи. Да, да, определено ще ни трябва така. Ще правим трансфери, въпреки че имаме на разположение около 20 милиона. Ще ни трябва, най-вече ще ни трябва лев бек. Имаме на разположение 20 милиона и някакви стинки. Е, сега ще почнем да правим трансфери и всичко, просто трябва да направим нещо само. Ще търсим ляв бек, пак казвам. И после ще видим там какво ще правим. Имам една идея за ляв бек. И тя е Райан Рид Нури. От Уфс. Знаеш ли, че Марти ще направи това? Марти, ще стримваш ли днес? Да, само си изигра мач. Човекът ще му предложим 11.300 и те ще кажат, брат, какви сте вие, какво ми предлагате тук? 20.500! Пази! Какво е то? Арете ми тук, къде ти си? 17 милиона и доцент повече. 22.500, махайте ми се от главата, махайте ми се от главата, какви сте вие? Беше това някакъв собак. Добре, нека го измислим тогава. Кой ляв бек му да вземем? Крис, аз звъня на Ризо, че му няма номера. Не си му звънна. Тар само звънни. Аз кога да спалвара звъни му просто. Пара просто му звъни за 5 секунд тук, като трябва на вазилият. Кайо и Нарики може би ще човека всъщност. Само че според мен за него ще искат много пари, защото той футболист с потенциал. 27 хора, вие... Добре ще плеер слабнем тогава някой. Иви Гари Кейхил и 17 милиона. Абе брат, аре бегайте ми с главата, тук не ми се си 20 милиона брат, кой мога да намеря в ляво. Помаляля. Марто, я ми кажи някой ляв бек, който мога да си го позволя за 20 милиона. Еми, този дето е от
от Wolves. Не мога помня името, май португалец беше. Е, айт нури, аз го пробвах вече. Еми. Кой да ти кажа, бе, бра? Ей, не мога да се сетим така ясно. Напиши просто някаква рандом буква. Вместо да знам кой е зем, просто пиша рандом буква и гледам по позициите. Уха, кафетова. Принципно, може си Микас. Много ще ми скъп. Абе, не знам дали ще много скъп. Все пак е млад. Виж, точно, той има потенциал и всичко. И те младите не струват по чак толкова. То много футболисти и млади имат потенциал, но не ги вземат за толкова голяма сума също. Що му си казал? Са не знам дали при това ще е така. Учвам, учвам, учвам. Може да стане. Коста си Микас. Най-вероятно. Ти казах. Ще се присъедини към Бърнемут. Финове, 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 да. Той ще бъде Крушо. Крушо, да. Крушо, да. Круша, да. Съгласяваме се на тази заплата и Тими, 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 Яко, Стас Тими, Кас. Вече е футболист на Бърнемут с влиза с 77 оверал ударно. От 69 скачаме на 77. Харесва ми. А мисля, че Кехил вече трябва да се отказва от футбола. 30 годишна възраст. Мисля, че вече няма накъде да си мърда повече кокалите. То го продаваме. Мисля да го сложа в трансферна оферта плюс пари за Кантвел. И от тук нататък вече ще чакаме да ни се усмихне късмета. И какво става, хора? Днес ще играем говното ми. Те това, което казах е, че ако привлечем Кантвел, ще си чакаме вече тук късмет и там някакви неща. И абе, разбрахте ме, ще си чакаме да си продадем някой. 8200 за Кантвел. Можем да си го позволим, въпросът е, че не искам да си го позволя. 6600. 6. Той ми съгласиха се. Най-вероятно Тод Кантвел ще е новото ни попълнение. Брато, Агуеро, как не знае футболистите, бе, брат? Какво? А, това аз съм го гледал, да. Уйте, е малко шашов. Не малко. Той игра срещу тях и не знае. Слушай ме. Това пускам стрим. Колата. Какви коли ми говориш? Ми се падна. Падна ми се ръката. А, каква е тая кариера, брат?
Той те понгира Кристиан ми е прецакал кариерата. С О, не. Роналдо, с Вертен, с Видал. Много лошо. Ето, Лорд, това беше накрая. А, то е кариерата. Направихме Май. си двата трансфера. Бро. Исках да купа и един нападател, който ако ще го Учвам, учвам, купувам, учвам. ако ще го купувам, ще го запазя в тайна, за да ви е гадната паси. Сайк! Леона. Леона е в Ливърпул, брат. Я не съм знаел. Аз защо чум ли се добре? Супер се чуваш. Окей, Кой е мама, мани, Суланки? ондо. Иска да ми купят Верена, нападателя. гъл. Ще преговаряме за повече пари, защото ми трябват. Сега искам да видим имаме ли други нападатели, които да Учим, заместят учим. Суланки. Суанк тебя, суанк тебя. Колко пари ще искаме? Те искат 8, аз ще искам... Айде... 11 точно. Ами да, пичува, нямам кариера вече. Нова време. 9 милиона. Ами, 10. направи моя кариера. 408. Къде? 9 и 10. Последно. Ми жорва ще прави нова кариера, момче. И ми, те па ми казаха, че Доминик Соланке му искаме много пари. Но, някъде съм доволен, защото все пак запасваме нашата нападател. Виждам, че имаме проблеми в защита. Защото Кели и Филипс... Да, айде Стейси. Трябват ни трима нови. Това не Куля. знам как ще стане. Освен да залагам на млади таланти. Той ще Антони прави с Арсенал. няма хуй никъде. О, ес, най-накрая Марти ще прави с Арсенал, аз точно това исках. Yes, да. Земура, брат, какво? Лоун, чакай, че аз викам, брат, предлагат ми нула кинта. Аз искам да пия водичка. Окей. Ведь оставишь так, что ты себе. Ало, тук съм. Окей. Ти с Арсенал ли правиш? Yes, sir. Успех! Да! Мерси, да. А я всъщност да видим какво има в Филд Академията ни. В нас съм отворил 304 за прозорца. И пак е топло, брат. Ще се пръсна. Нека видим. Виждам добри потенциали. Кафето, Томич, махай се. Този ще го махнем. Бата си направи треньора като някакъв фулигофрен, братан. То може би ще го задържим, а този ще е нашия човек. Може би ще го промотнем до сеньора тима и ще си го пускаме под найем, защото има 3 звезди weak foot и 5 звезди skill moves. Е, не мога. Промосваме го директно и го пускаме под наем. А виждам един човек. Where we need a V. Много Jump on интересно board име. me.
и кома Уисо Пенда, обаче той е под найем. Много лошо. Можехме да си го привлечем на него. Но няма как стане, защото вече е под найем учето. Значи тебе, бена риба, момче, чакай, отиваме тук. Я тих малко, бе. Не по-скоро още не. Бена риба, момче, отиваме да те намерим. Ето го. Аз да ме готово на листа. Яп. Ще чакаме да се развие. Този мура. Защо ми го искат под найем? И пускаме стримчето. Мълчим. Мълчим. А? Тогава да мълчим. Тогава да мълчим. Добре. И какво става хора? Нова кариера, правя се разумам, защото трябва да се прецакай тук, както виждаме. Тук съм с Жоро, те прави хора. Хало! Това може да го скипнем. Като... Еми, ще продадем Роджер. А ето че е офертата, която чакаме накрая дойде. Но ще искам малко повече паричка. Повече кинчка. А не, ще вземе това. Малко повече. Ба тази кариера ще е много яка, вратле. Арсенал е бати яки отбор. Съглася се. Ето не му се става. Да, между другото, както чувате гайст. Мачей прави кариера с Арсенал, а ние сме с Борни му отмочиме се в чемпионшип. Но. Така сега гледаме какво имаме като цяло. Аз съм мисля и няма да продавам Соланки. Има добри резерви, което е окей. Ох, нещо ме заболя окото. Пичу анкета и лъката, че ги сменяме. И това е. Остава ни за сега. Начални. Направихме леки смени. Мисля да купа един нападател като за начало, но първо си изиграем тук тя начало. И кой ще бъде нападателя? Габи Жезус. Yes! Това ще ми кипи. В момента без това, нали, подписа Арсенал. Че първи мач срещу Атлетико Мейро. Аз според мен ще най-лесен мач в тази група. Добре, бе, защо някой не иска да ми вземе момчето под найем, той е талантлив. Ето вече ни предлагат някаква оферта за Томиасо. За 26 милиона. Жорба, приема ли? Както решиш, аз ли трябва ти кога? И чуй, ще искам малко повече. Само 30 милиона си, 30 милиона си. Марти ми е писал нещо. А, аре. Ми вземе го с 28 милиона и 500 хиляди. Те го вземам, да. Ще играем с Седрик. Или Седрич, как се нарича. Седрик. Седрик. На тебе кой ти е някой е такъв... Абе... Райтбек. Ми само беше Томиасо, Саша и Седрик, защото го продадох Томиасо. А Федрик колко оверава?
7-5-то място е 7-8. Маша взема и сигурно десен бек. Може би даже първо ще видя. Аз съм доста първо, защото все пак съм в арсенал. Одегард очаква много там. И почваме матча срещу Атлетико Минейро. Ти май се бързи, че не съм сигурен. Ами истината е, че Марти ти отмъкнах десният бек и купувам Седрик. Ти го купуваш? Да. Ще дадам Борнамот. Той е добър ли бе? Еми... Може. Той преди в Саутхемптън не играеше. Да знаеш, че съм следил кариерата на това дупе. И вече официално оставаме почти без никакви пари. Малко обаче когато. 75 оверал, мисля, че мога да стане нещо. И ето Лагард се разписва 12-та минута. Първи гол за тази кариера. Идва и тук на място на Кейхил и Буп. 24, 22. Всъщност мисля, че защитата ни няма да сменяме. Я вие ме вратарчето. 22 брат, влад, всъщност всички са млади. Защитата ни няма да сменяме, защото може да е млада. Но определено има опит. Млада да е обаче определено има потенциал на опит. Май вкараха ме допусна. Но, аз не знам, Марти, ти защо ги играш, че е при сезон турнаменти, аз не ги цъкам. Кефти. Кой те подготвят? То за това при сезон турнамент. Те и това мача на Крилон. Може да ги работа. Правен беше червен, защото беше последен защитата на доколко бъдех. Ренки е тя, само момент. Две на едно. Наре бе брат, той то Суланки какво... Това мача не е толкова интересно в цяло. Защо това, което исках да го пусна под найем, но и съм го пусна. Я вим. Ами не бе брат, пуснал съм си го. Той брат има потенциал, защото никой не го иска. Ти мяско на Мерлин, спеша има Дарсенал. Не знам. Не бе, аз подавам много бъдец. Брада, I have an idea. Не знам какви пари имам. Ще ги дигна така малко. И правиме и така. Първо това скаут го слагаме в Англия. За 6 месеца. Този ще...
който ще е тоя, ще го пратим в България. За 9 месеца. Какво ще пратам 9 месеца? Ще търси хора. Да ме откри. Не бе, не бе, смисъл, за 9 месеца ще ми дава хора българи и млади. Не ми дава да ме откри. И ние го пратихме за 6, други за 9. Сега ако ми прати да някакви... Ако ми прати някакви трактористи. Трактористи. Какъв е то дембеле? Имам дембеле. Фермери. Парашутисти. Парашутисти. Е, ми пичо е 3 на 1, това мач първо ще го си има, защото... Не, точно. Ти, ти ли бе? Аз съм от Арсенал, правя кариер с Арсенал. Мач завърши 3 на 1. Реал Бетис бе 2 на 1. Това... Аз чух някакви звуци между другото. Ми дам от стула. Добро ще се. Станис. Станислав, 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 искам. Зато ти са били... Ей така. Лит. Абе, аре поне 2 милиона и 520 хиляди. И си стискаме ръките. 1,900 и пак ти не сте добре пива. Това че имаш още някой, ти иска да го купат. Продължаваме към semi-finals срещу... Сегвиля стоите, че в офиса имаме 9 плюс съобщения. Бе, ти какво си направил, бе? Томиасо солт. И хора вече Томиасо не е при нас. Най-три, какво ще направим обаче? Ще ходим да гледаме за... Добре, Жизус, макар че е Мкетия много добър. Не искам да го гребам, искам да на това много добро. Много ме кеф, като сте добри с... Я ре видим. То ще си го оставим да си го развиваме Руснака. Кога гребам, че си да рай това не бе, брат? Ма ти ще го купиш? Да, ама аз искам да ми е нападател. Еми ще му направиш позицията да ти е нападател просто. Да, знам, ама... Ей, аз тук мисля да си променям формациите. Знаете ли какво сега ще отя на нека правда на Тимбурги с Забеко, ако видим? Например, Станислав е продаден. Сега ще направя нещо интересно. И ако не се съгласа, ще ги наритам. Значи, аре ще ви разкрия нападателя, защото така и така ще ви се опитам да го взема под наем. И това е Силас. Той защо е крило, бе? Ей, дебел! Въпреш по крилото, не те искам. Ти искаха да им дам 79 милиона, ти нормално си. Значи имам друга идея. Аз имам 100 милиона точно. Много добре. Наистина много добре и това. И те ще ми предложа един цент. И... Ще искаме... Калайджич под маем. И първата ни покупка ще е Габи Жезус. И те го дадат по... под маем. Добивати. Дам 70 милиона. А не това 70 хиляди човек. Добре, явно няма да взема никой под маем. Ма... То и не ни трябва също, защото не си имаме... 70 милиона. Доста добра така. Еми хора, имаме Габриел Жезус в отбора, ще с 30 милиона. Това, което виждам, го виждам, наистина го виждам, защото имаме матч срещу Уест Бромич Албион. За първенство, кога дойде това време.
А Калайджи, че е бил продаден в Сент-Етиен. Човек, който искам да го вземе под найма, отишъл в Сент-Етиен за 16 милиона и 300. И аре, да си мятам и комача. Ако се притеснявам, защото не съм свикен с този отбор и защитата ни е слаба. Но има и такива моменти. Ей, тук се изхарчих. Колко пари? 70 милиона плюс тайминг бонус 820 хиляди. 820 хиляди. Но нищо. Нека. Взеха ми това момче. Се мятаме аз мача. Ето го Габи Жезус в отбора вече. Доста малък стадион имаме между другото. Ще трябва да отпусти да имаме така едно ново и да отпустим да имаме спрема, за да постигнем нещо по-голямо. Те сега трябваше да не направим това. Първо да костваме с червено-черно скип на Седрик. И сега Бърк. Не, да се правим. Бош пас! Може да бъде началото на доста добра контра от атака за Лес Бром. И това се случва и трябва да тръгваме зле. Тръгваме зле, това ще ви кажа. Да, знам, че Костът Синка се дошъл при нас, но хни ми се от екрана. А, трябва съм да холдна. Кели. Синик. Добър финик. Гръка. Отново се завърта и дава и вържа колено за канта. Грешка сега, Соломаки. Не сте на сина от топката тук. Сега добре взял с кой номер играе. Какво? Добре взял с кой номер играе. Не, нищо не чувам. Добре взял сега с кой номер играе. Девет. Девет. А в казет? Не знам. Ланки. Топката. Преминава. Отриване. Лошо. Лошо. Подаване за Филипс. Синка срещу него. Филипс добре се обърна. Сега нещо стана. Не разбрах какво стана за близко Хейсия. Няма значение, защото Филипс използва скоростта си на близо. Това съм навътре 1 на 0. Ето пуснах много да играе като страйкър. Добре, чакам малко. И да. Сега ще си изиграем първо мача с Севилието. Добре, Резус. Пристига в Арсенал. Каланке, Кук. За новото ни попълнение, Седрик. Това бъде ще дърна тази бит. Трябва по крилото, че не трябва за Билинг. А сега Седрик не си на мястото. Заради тази атака, но Грант е спрям. Ще пусна сигурно спорто време, Габи Жезус. Ще направи дебюта си в този мач. Той само ще отува в Арсенал на Лубер, спрям най-много мача има 3 гола или 2 мача. Ще измах на Кели и сега Кук. Добре, хубав ред на Кук и хубав пак на Бърк. Малко се заметава, сега! Доста хубаво сега. Който спря Брукс, сега грешка и Билинг за Кантвел. Аяи, Аяжи, не знам как му се чете името на то. Спира Кантвел. Брукс. Изглежда Седрик. Разглежда като нещо обещаващо. И да, един на един. Първа асистенция за 15 номер Седрик.
Много як селебрейшън с кефи. Увеждаме анкетия. Хубавия пас. Хубавичко знати. Много атака. Идем 26 минута. Борно. Не съм дал паритета тук. И сега Билинг. Добре, взел го Билинг и навлиза навътре. Взе отнеха му Филип за Кантвел. Той добре се обърна. Покрило за Кантвел, спира се. Подава за Филип Билинг. Който стреля, блокира на него. Вие стрелите за повторно стане. И то блокирано. Сега Молът, голмайстерът за Лест Бром, Чалбиан. Подава за Филип, с който е разположен на засада. И сега Кели за Симикас. Седрик на асистентора. Какво? Нищо. Брук на крилото пробива. Нищо. Навътре Брук. Може ли да се повтори това положение преди малко? Не, блокираме това. И сега Билинг за Симикас. Ако то става по-късно за Симикас, който намира Кук, той трябва да блокира на него изстрел. Сега Симикас е на място. Подава за Колумбийца Джеферсон Лерма. Тръгва напред Джеферсон Лерма. Хубав рейд и това как не е фал? Това е 100% фал срещу 26 годишният колумбиец. Той годините им знае. Соланке. Той е колумбиец, ли? Да, за Кук. Кук! Той играе за национално. Да, 100%. Бах, ти разрешил да още изтрел на Кук. Отливов. Абе, как му се казва, доспал в тъч. Сега Брукс. Нещо направи за мата си Брукс. Сега Таузанд. Това не е Андрюс Таузанд. Някакъв друг. Сега Филип. За Кантвел. Добре се спря Кантвел. Продължава своя рейд. Подава за Филип Билинг, който подава за Костя Симикас. Това изглежда обещаващо. И нищо не стана, защото Симикас си пропусна краката и не успя да подаде. И сега Филип срещу Филип. Добре, добра защита. Край на първото по време, резултатът е 1-1. Между Борнмут и Лест Бромич Албион. Колко е? 1-1 гол. Голове на Молът и на Соланке. И ето това Соланке ли ти е звездата в отбора? Може би или ти Микас. По принцип лавбек е малко трудно да е звездата. Кой? По принцип лавбек е малко трудно да е звездата на отбора. Епа, що? Защото... А, може да и Кант... Между... Между другото и Кантрел не е лош. Буф, пас за Брук. Не беше много усилен, но добър шанс, ще кой да го пресече. Брук. Какво ще бъде? Не влиза сам навътре Брук. Ще се пъти всичко да реши сам или не, за нататък няма какво да комбинира сега. Интерна е просто избом топката на Марс. Лерма няма да рискува. Ти за кой би играл за Челси или Арсенал? Зависи къде ще получавам повече пари и повече игрово време. Принцип. Може би Арсенал. Брат, аз повече харесвам Челси, макар че и Челси и Арсенал са нещо като да ски ЦСКА. Ама Арсенал не ме тук. Няма правим с мен, защото добре си да тук ще учета на терена. А това, което чуят ушите ми, така ли е просто феновете кришат Shamrock Rovers, Shamrock Rovers.
Те да са сгрешили стадиона, брат. О, Седрик тук направи на салата. Не видях точно кой, но сега Брукс. За Кук, който го продава за Соланке, той се спрял. Соланке сега ще сам срещу вратаря стреля. Резултатът вече е 2 на 1. Два гола на сметката на деветката на Борнемут. Айде! Това се видя към гол. Борнемут правят пълен обрат. До 75-та минута може би няма да правим смени, защото да не рискувам много, а това сега Филип. Първото по време свърши на нова гол за нас. Молод гол майстора. Молод, оставам съвсем свободно си навредиш на казателното кое е добре. Не съм бил. А сега Кантрион ще може ли да помогне за някоя бърза контратака на Борнемут? Да, това изглежда обещаващо хубав финт. Кук. Брукс. И тук може би вече всичко приключва. 3 на 1. От догонващи. От догонващи в резултата Борнемут стават лидерите. Два гола на Соланке и един на Брукс. Много хубав гол на Брукс, бих могъл да кажа. Това е Соланке. Вижте гола отново. А въпросът ми е, къде е защитата на Лев Брамалин в половината на Брукс, защото той беше напълно непокрит. Нямаше абсолютно някой около него. Ето, че Георги Социалов като треньор показва, че може нещо. А сега... Ливен за Грант. Той за голмайстера Мола, който му се опита да изведе Таузен, но не се случи. Кели сега. За гол автора на двете попадения. О, тук Соланке доста грубо влизане срещу него. И това е за откъртно за теми Аджави, Аяви. Не знам как му се чете африкански. Том, ти къде се заробила? Дошът в Барселона му струва 8 милиона само това. 2 милиона струва. Вот, бедняк. Кантуел... Кантуел... Опа, без искам позирах. Така съм позирал. Дайте да си направим някоя сменичка. Първо докосване. Мога да се кипа на Арсенал. Вим. Всъщност ние пусменил и ние нямаме халфове, които пуснал. Освен цъкна Антони брат да си цъка малко по лявото крило. Ще трябва да направим някаква промяна по на нашата резервна скамейка, защото всичкото не е само нападение. А сега това е, виждаш, обещаващо за Избалмага, не знам какво направиш от полицията на бялото си на екип, който просто изчака топката със своя пръст наказателно поле. А сега Кулк. Брук. Спря се Брук. И стреляй, какво спасяване. Антони на мястото на Кантуел. И сега не просто с контролирана към Филип. Това Луер ли беше, не знам. Явно е било удар, що ме аут. А тук някъде може би вече матчът приключи, защото 78 минута. За къде повече мога да се борят Уест Бромич? Сега Лерма, не видяхме много от Джеферсон Лерма този матч. Симикъс.
Антони. Да, използва твоята скорост да свежа с Антони и обаче не спусна топката. Билинг като танк премина през близо на избрана Албиан. Човека, ако ще има крив. Билинг е много мощен футболист. Добре, Жилус. Добре, Жилус. Да се разпише Габриел Жилус. Когато става въпрос за физика, ето определено в сборни му Билинг е човека, който може да използва своята физика без проблем. А тук за Сала, нямаше ли за Сала? Да, свираме се пак. Бачих кой е гол. Кели за Билинг. Той за Кук. Брук сега. Автор на последното попадение е Брукс, който изгуби топката. Сега Робинсон. На Робинсон, но влиза навътре. Тук още чухте, че играч на матча номер 9 е Планкер, да. Планкер, не знам как точно. А сега Кулк. Не е много бърз Кулк. Избърсвам от топката. Но добър контрол показа. Сега бърз. Тогава за Седрик, който е един от асистента. Аз... О, разбрахте ме. Хубав шпагат на Коста Симика си. Край на матча. 3 на 1. Втори има бият. Кажа на Робинсон тук на нашата крана. Ето го и Доминик Соланке. Соланке. Абе, разбрахте ме. Доминик Соланке с 2 гола в този матч. Може ли да го направим голмайстър на чемпионшип? Много реално да се каже. И първо ще е надавам. Марти, тук ли си? Имаме някакъв матч за купа. А Кулк сега иска да ми го купат, но... След това, което направи Кулк, добрата му игра днес. Не мисля, че човек, който трябва да си да напусне червено-черните. Шрелзи, матч срещу тях. Не мислиш, че има смисъл да го играм този матч, защото е за купа. А и всъщност после ни предстои много по-важен матч срещу Nottingham Forest и понеже аз съм мазен хакер, ще направим и така. Директно ще скочим на матч срещу Nottingham после много странна програма. 3 дена почивка и матч срещу тези Брайтън. А не Брайтън, а сетихте се. После само 2 дена почивка и матч срещу Блакпул. И после вече имаме стабилна почивка и матч срещу Хъл Сити. Нека видим. Чакаме модоците да без скаутовете ни да се върнат с добри новини. Какво става сега?
аз хубаво исках да сложа някой халф да има, ама то ни няма халфа в този състав. Всъщност не видях как ни свършил матча срещу закупата. Бай, били са ни, не мога да повярвам. И ми пука. Много. А тук се изправяме срещу Nottingham Forest, които имат не лош отбор. Виждаме Дейвис, Кафу, Спенс. Той Кафу, не знам, той е на 3-4-5 години. Доиграва си сезона според мен и приключил с футбол. Какъв гол на Габриел Жезус? Тори гол за чемпионат си на Смирай Лах на Бразилия гол. Приз. Гледа коса. Обръщането. И много. Обръщаме на Nottingham Forest на Иви Лейн. Дъждовно време не е много приятно. Не само е ми качество за право да таковам екипите и не звадам с червени екипи. Добре, с бели екипи сме ние. Начало на мача. Хук с топката. Подаване за Седрик. Показва защо. Португалец се показва защо е закупен от Борнемут, като още в първи си мач направи асистенция. А ето го Цимика с един също от новите. Всъщност то не е един, то е нов, просто те са две нови попълнения. Така да е три. Просто един е тот Хантвел, който просто е купен от най-мамо. Защото той, както знаете, вече Борно под найем. Хубава атака, лъв беше пропуснат с гърба на Седрик. Но нищо по-сериозно сега. Доста хубав изчистен шпагат. И това... Да, Дейвис за лоу. Дейвис. И защо бъде судално за да работи с първо смисъл, защото беше... О, по-хубав е струнно това спасяване. Какво спасяване на Таварес? По-добре играх на Ново. Охо! Ще играм тук, ще ти... Хук. Хук. Човек, който ми покажа потенциал и доха, обаче тук говорим за него добре неща и той греши. Кантра обаче сега. Мяше 18 юли, местно 18 юли. Кантра покажа скорост, Стенс обаче го настига, Кантра се спира и не влиза на вътре. Тирът не са потирният. Кук, може да се поправя за преди малко, да! Каква скова? Каква скова на Кук? Абе, искат ми тирни за 41 милиона. Маско е много да взема после за толкова. Робъртън. И той не спи, той според мен строго повече. Толкова е, това е Люк Шоу. Добре хора, правеше такова ми за 45 милиона. Ще спознарим. Кантвел. Какво прави Борнемут? Давай не. Голмайстър Кук. Трябва отново! Трябва не. Обаче се изигра финала все пак. Спенс направи енкъл брекър на Финка, в който защо толкова направи се сега? Грабан! Хубава скоро се тръгва за Дейвис, който е много висок и един на един. Съм ще поигражам. Nottingham. Тук от Дейвис. Хубав, хубав. Между другото купата, която ще спечелим на Олег. Надявам се да спечелим. Nottingham Forest се борят пък за чемпионшип.
Те на тези двама хора са не влязоха ли в Премьер Лиг? Да. Ето ще е Дейвид. Гомен Фрос, няма сега на Бирин. Сега Лоута е бързичък. Сега голмайстора Дейвис се дръкна малко по-назад, но това няма значение. Пас на атака за Нотингам, много добре. Сега топката е в ръцете на Траверс. Седрик. Охо, тук доста грубичко нарушение срещу Седрик е. Първи жълт картон е за футболистът Нотингам Форест Гарнер. Тук искам да питам защо Пен Уайт избяга от Марко Ройс. А? Не ли ще тук от Пен Уайт? Билет стои е с Марко Ройс. Тук че не обяга от него. Къде ти жива? Ого, какво става? Какво се разпадна? Аз тук е в Джефа, верно. Сега Гарбан стреля. Грабан по-скоро. Не знам, брат. Седрик не рискува и просто подаде крилото на Брукс, който пробива през център и връща назад за Кели. Сега Цимикас. Билинг. Отново Цимикас. Който се спира и подава за Сланке. Навлиза навътре Сланки, това е доста опасничко! Покрива вратата ми на този стрел на англичанинът. Грешка и сега Джеферсон, верно? Подава за Брукс. 2 на 0, какво става, бе? Брукс връща за Лерма. Който сега се надиграва, добре, лезе навътре Лермо, продължава. Това е индивидуален ред, може да стане нещо по-сериозно. Какво се случва? Какво свири седята в засада на... Мистерът на Джеферсон Лермо. Да, да, това обаче си определено засада. Повече от метър и половина без засадата на Билинг. Кулк. Добре смени посоката Кулк и подава за Джеферсон Лерма. Задържа топката Лерма отново и подава хубав пас за Билинг. Не е един от най-бързите футболисти Билинг. Ето ти е не си върна в последния матч с Арсенал. Какво прави Седрик? Защо се е дръпнал толкова в центъра? Опасна атака Спенс. И това е 2 на 1, пълен обрат, грабан вкарва. Да, по това просто се метна в феновете. Мръдни се фен. Мръдни се фен. Както ви казва един наш любим рус. Пера. Мръдни се фен. Контрол. Абе, брат, положението ми е добре. Вижда навътре Кантра, спира се. Ние хубав пас за Седрик. Ще може ли да покаже онова си ниво Седрик, което показа миналият матч? Просто беше като звяр. Да, не вкара гол, но то типично да не вкараш като си защитник. О, това дали трябва да дрижи червен картон? Не. Жив картон, втори жив картон за Панзо. Отново футболист на Нотингам Форест. Не дойдете на Нотингам Форест, но това е екип кеф от мен. Сега може ли да се говори за директен изстрел? Явно не. Билинг ще центрира, не е лошо. Разбъркване! Това е натрухано за билетите, бе. Може. Може да си вземе парите, като излизаш. Окей. А тук Дейвис, голмайстърът, продава за другия, пък голмайстърът Грабан. Двамата нападатели на Nottingham Forest влизат в добра комбинация.
Траверс хваща топка си края на първото по време. Резервната пига за 2 на 1 за Nottingham Forest. За малко да направим бързо 2 на 2. Могат ли отново Борнемут да направят обрат? Да, вижте, има и умората, защото те Борнемут играха мач за купа и са изморенички. И в този мач за купа бяха бити с дуспи дори. Те бяха минали си цели 120 минути, дуспи и загуба, и сега грабан обаче с доста хубав индивидуален рейд. Кампуел. Влизано вътре. Соланке. Не пита се да се завърши Соланке. Остана слушалките. Кампуел. Завъртя се Кантуел и подаване за Кук. Рисково подаване, но хубаво. И сега Кантуел навлиза навътре. И тук е спрям. Ново! Дейвис, дали това няма да стане 3 на 1? Да. Вторият гол за Дейвис е факт. Билинг. Опитах да реши всичко на Билинг, но не се получава за малко даже да запиши. Кантвел. Фуланке. Брук. С едно за Кулк. Опитва се да пробие по крилото. Кулк не е много бързичък. Но той ще центрира много лошо центриране и топка в ръцете на Самба. Много, много добър и класен вратар, който за жалост ще бъде заместен от Дин Ендерсън през новият сезон. Нали, говорим се и Ирала. От Ендерсън да беше в Марина, да? Да. Самба... Самба до бута на Nottingham Forest. До... Премьер Лиг и... Да. Ще карам и резултат за сега така. Може би ще направим някоя смяна, защото халфата линия е изморена. Ще вкараме Пирсън. Това ще последен мач от Тиерни. На място на Билинг. Не, Антони няма да го слагаме по лявото крило, защото Кантвел върши много добра работа. Това е по-правило на това отказе. 2 на 2. Ето че от вас да отправим 2 на 2. Седрик. Лерма. Пирсън. Първо да косваме. Сега добре се обърна Кампел. Соланке, който може сега да влезе навътре. Би забравил Соланке и стрел 2 на 3. Ето че Борнемут все още има шанс, защото е 64-та минута. Имат време да се върнат, че дори да се опитат да направят някакъв обрат. Но не, не използваме много силни цитати, епитети, изрази и всичко там, да не ни върчаваме. Да, доста опасно там вече го бил. Каква грешка на Седрик? Може ли да... Не, той просто Седрик си поправи грешката, сега това Джефисон, наверно да го продължи. Тук излезе. Ланки няма да излиза. Грабан обаче излиза с мен за Nottingham Forest, не видях. Слон излиза. Вкарва се своя слон. Седрик. Добър рейд на Седрик е подава за голмайстер от Ланки. Добре, завъртя с Ланки и подава за Клук. Ще Ланки да бъде изведен, но... Нещо не се случи. Клук. Пирсън. Добре се завъртя Пирсън. Последствие беше спрям. Кантвел.
си Микас. Мара, кажи, Иване. Врази навътре. Сега Пирсън. О! Папа, как не е фал? Що? Самба. Хубав скок на Кулк. Защо Седрик е чак там? Трябва да се върне определено. Много бързо. Защото сега сме. Лош. О, Хаванс, това е опасно. Девис. Изстрел. Добре, опасно. Е, говорихме си тук, че Борнемут има шанс. Сега изглежда като отбор, който просто се опитва да додрапа до 90-та минута. Колко на колко е? 3 на 2. Сланке. Не, за Кампел. Сега Слон. Доста се накрая, брат. Точно с пълно. И това ще е червен картон. Това е директен червен картон за Тома Смелния. Дивиш! Лошо! Ем, никак е 4 на 2, просто се отчаявам от отбора ми. Подавам оставка. Подавам оставка. 4 на 2 ни бият. Тъпанари! Тъпанари! Какво правя? Одегард, Одегард. Да, не ти вярвам, че има Одегард. Гледай, брат, с една загуба и сме десети. Как да съм сериозен, от втори да станеш десети? Това не говори добре. Но тук те първите мачове. Къде аз, как да съм сериозен? Запазваме от топката. Нямаме време, почиваме, то Бирмингам ще ни размажат. Тие два мача няма да ги играе, защото просто ще ми се дигнат нервите. Какво стана неразбирателство? Добре, да ще ги. Ей! Прещай! Не! Вкараха ми. Равенство. Не, вкараха ми, това не е добро. Давай, равенство и победа. Аз се лигавам така. Да кажа, окей. Те му вкараха, брат, лезер и черния престъпник. Какъв престъпник? Чом престъпник? Тега, Олегар, ти имаш шанс да върне на дейхите. Има ли някой, който може да взем за фри? Не го прави, какво прави? Някакъв долния уинери. Това са в топката. Адам Ланг. А, кой виждаме тук? Томас Лам. Виждаме Томас Лам, който защитник на ЦСКА беше. Защо чакат там, бе, брат? Не се лака на финала. Гол, между другото, на финала дойде точно в грешка на Томас Лам. Време, брат. Аре, блес, бе! Айде, 3 на 3! Томас Парти е някакси. Иде възможно да ги удърга нас в би. На вратари после главата му, не знам какво стана тук. Вижте какво стана. Тук подавам удар. После директно в главата му. Вие стоите вие как се става, че чакаме една парата и рад. Добре, не. 3 на 3, отново е равен. Тук става в тази фифа, нереални са трансфери, брат. Деврай в Реал Сосиедад за 40 милиона. Това как трябва да го приема? Нещо ми се забагя с Фифта. А, пробачка. Ей, 4 на 3, не. Ян скаут репортинг. Собак. Я съм за и 3-та минута на игра, бе. Аз поправя. Защото се лига ще загуба, брат. Стига, бе. Българският ни скаут нищо не донесе. Нека видим. Слабо. Мариво, брат. Слабо. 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 Много слабо. Одегард. Какви са тия, бе? Само точка в Катария. Одегард. 4 на 3, 87 минута. Това е невероятно. Не видя хълсите всъщност, кои са. В кои си ренето. Какви нам само. Олегард.
се спори трети гол. Ту Сити. Не знам кой. Но че това е невероятно. Мале, те Ху Сити са 23-ти. Кристиано му ли е пича? Какво сме лича? Ще го цъкаме това, мале. Това е опасно, това е опасно, това е опасно. Какво стана 5 на 4? Ще го цъкаме това матч. Макар и Хъл Сити да са 23-ти. Ще поцъкаме този матч, защото трябва малко така да се разиграя. Защото не че слабо. Последна атака. Иначе губим финала. Лаказет! Лаказет! 5 на 5! 5 на 5! Последната секунда! Плюс 2 на мача, бе. 40, мале. 5 на 5. Какво? Добре, съм бърна на Кампел. Тръгва. Майко, мило. Не мога повярвам. Трябва е много лошо. 5 на 5. Мисля, че надеждата не свършиха на лето. Ай, бати финала. Тук се впрегнах. За малко да изненада. Защо доспи? Хъл Сити, сега Брук. Не ще да успи, бе. За Фланке. И това да успи. Брук. С хубави шутове. И добър правих. Добре, бе. Добре, бе, да се спъркаш. Покана, брат, не съм мога да успи. Фейлин Даш. Подава за форс. Гледай, ама добре. Топката е в Брукс. Хубава скорост от Брукс. Догони си топката. Подава за Соланке. Охо, тук Соланке просто беше изсипа на тревата. Това е първи жесткото в матча. Коне Иман. Не. Го получава. Не. Добре. Не е лошо изпълнение, но... Виж ли да го успокоя? Твърде слабо. Трябва да спася тук. Спаси пихме. Пичо, какво е това е? Майко, какъв студов шпагат на Седерик. Трябва да спаси ми тази игрушка. Не. Мишо, ти сега парички. Ти пак ще получиш. Да, нека бъде. Осета. Очуваем и не спечелихме, дали тъпите до спотока ти играеш срещу компютър, ако ясно. Давай, ти хуси, ти нещо ми се сипват. Ако бяхме играли на продължение, ще ли да се сипа. Аз буквално се ги давих. Или ти е бой ми го дадох. Буквално. Почваме сезона. Как сега? Какво ни трябва да продължа? Ого, тук самочувствие показва хубаво. Какво ли сте на Хъл Сити и ни повежда? Не ми пука. И че трябва обаче да се вземе лавбек. Затова не трябва да търсим. Анди Робъртсън, както кажу. Добре, че ще води Кантуа. Люк шоу, брат. Ако не намерим някой креативен хаос или по-бур до края на този месец, определено ще трябва да търсим нещо през зимата, защото правиш от Хъл Сити и пропускаш като хамалин. Включи се ще колко пари, мисля, че му включи се на може и най-твоечко.
Имам пак 100 милиона. За люкшо ще дам... Да. 36 милиона за люкшо. Какво прави то? Надявам се си добре. Седрик. Отново ли Борне му ще трябва да правят обрати? Обаче за 52 милиона взема ли лучше да го правим? Брукс. Ти е мога да роби колко много. Подаване за Седрик. Ситуацията се повтаря, да! Един на един. Отново Седрик по крилото, подаде по земя за слоните и той се разписа. Един на един, не знам за какво толкова се кефат, че изравняваш на Хъл Сити. Аз не знам за какво бах херни, като този ден да получи пари. Не знам. Нямаше много лойка в това. Лучо. Лучо и... Симикс. Симикс, какво прави напред Симикс? После си се състезава, где па си хората? Сега не мога се ли бива. Хора мисля да наскоро и суди е на Мари. Брук! Лучо и Гавилус. Слышите ми сведни са да или Бек или... Смарт, трябваме преди малко парички. Суди е. А? Прати ми малко парички. Къде ти ги пратим? Здрав! Бедни ми е такъв Борни му. Ние е в Арсенал. Няма да оставя мой отбор. Сланки. Сланки, оп! Навик му става на Сланки да пробива и те да го фаулират. Още един много груп фартер в него. И чуден как не е за картон даже. Един шанс за Филип Билинг. Охо! Габи Визус. А, Марто, на тебе, ако ти трябва халф, може да вземеш Гави от Барселона. Гави? Да, бе, Пабло Гави, той изобщо не е лош. Не ми трябва да си идеям. Чай, че видиш, ми се поиска това, бе, това е, че е жил картон. Аз трябва да си дава някакъв стабилен си идеям. В брат, кой отиде на календара, брат, лече... Какво направи това, бе, брат? Какво стана, бе? Аз към повторение. Ой! Симика си спусна човека. И сега. Добре, добра намеса на Травере, Травер. А, е, да. Разбрахме. И че тук ти дни ги превъртаме, направо ще ходим на мачовете. Това не има. Концентрира. Сега Седрик. С самочувствие Седрик по крилото и подава за Брукс. Охо, Брукс. До тук стоите. Влиза навътре Брукс и подава за Соланки. Добре, много Соланки се опитва да го поболят на земята. Предво. Лерма. Лук. Добре се завъртя, лук. Пази топката, подава за Брук. Брук. А, още един корни, че мисля, че е да. Синтиране. Сланки се надвиси и гредата в тази хълстите. А, това е още един корни. Синтиране. Кели.
лошо, какво прави? Това някъде да бъде даден край на първото по време, дай един на един. Какво правят Борнемут? Ми интересно. Допускат голове и после играят като за световно. Какъв трансфер за Джака? Идеално. Освен 16 милиона. Кантвел сега. Значи от поне 20 милиона, братле. Не по-малко. Поне 20 милиона. Добре, се взимах на Кантвел и лош пас за Костя Стеника. Бъде 21 милиона. Кампо. Аз просто кое за мат. Ланке. Баша. Хубав пас. Кампо. Какво става? Борис. Бин. Искат ми овде да купчил си за... Да, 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 Защо с Ланке мисли всичко? Трябва и някой като него, само че в халфовата линия. Какво стана? Лерма. Билинг. Кантвел. Покрилото Кантвел. Хубаво скоро. За Билинг, той се съзнава, ето го обрата 2 на 1. Филип Билинг изчака своя момент и най-накрая вкарва гол. Ох, не искам, брат. Брат, учил съм искат да гар за 60 милиона, брат. Аз май ще реджек нещо. Друг камбран да си взема, той има ли друг камбран? Той има, ама не мога да сети. Бруно Фернандеш. Ама той е по-добър, защото е гад. Аз не знам. Брат, той се ти заравняват, не, аз кака съм сериозно. 70 милиона ще искам. Говорим ти никакви неща. Кантвел. Тези фиши се съгласиха, бе. Отново по крилото Кантвел. Не, бе, ти се съгласи. Еми Марто остава без хап. Ба. Вече ще изиграем този матч с Брентфорд и после ще видим какво ще правим, че трябва да продаваме тук. Никакви работи. Аре, бе, топа на Габи Джезус, колко време трече да стане някакво на хората. Ние с Ланка не показва много добро ниво, освен голът. Вече и това мача е последен мач за Лодегард за живот, аз не искам да го продаме. Изобщо не мисля, че ще не приема там хората. С 11 милиона по-нагоре не приеха хората. Суанки, Кук, Пряса, Кук, подаване за Кантвел, ето го, 3 на 2, ето ще най-накрая и Кантвел отбелязва. Почваме първия матч за сезона. Их, ба, Мис Уайт. Билинг. Лукско, срещу Тони. Кук.
Обаче новия яко ни Марк отиде в премьер лигата. Какво? Че новия яко ни Марк отиде в премьер лигата. О, да. Ще е много интересно, мать. Билинг. И сега. Да. Одегард, разписва се, това може да ме последни гол за Арсенал. Той беше звездата на отбора. Лерма! Но без искахме да продадохме. Соланки. Не искам. Много шанс. Да пути, да пути, да пути, да пути. Проговорих на арабски. Мика. Контрол. Ланки. Билинг. Няма да си на това пас. Федрик, тръгва напред. Какво си да виждаш? Много хубава скорост от Кия Федрик. Ти си скоро да комбинира, но не ръкулки. Бастър. Рая. И си махо. И си балахо. О, Джака Брексит. Джака Брексит. Не се махо и се балахо. Не, не се добавям от обрая. Макар и не очаквам да тук борнем от доста трудно си добива победата. Да, ето го края. Мената ли? Какво? Кристиан е който е живе някакъв. Той крещи като някакъв нормален. Стрим ли? Стрим ли бе? Стрим ли бе? Какво? Демур. Одегард към Джака. Джака трябваше да бия. Ето, че Борна му са на четвърто място. Как те че за тяло? Да, ето. Бе, толкова ви гусират. Какво? Толкова ви нещо чувам, че крещи като някакво нормално. И аз чувам между другото, чак тука. Кое чуваш? И някакъв как крещи. Някакви звуци. И това на дебелия Кристиан. Нахирал ти. Интересно, не?
да се получи уявим. Защитата ни е много добре като няма. Так, да фиксахме. Край на летния трансферен прозорец. Борнемут с 3 нови попадения, попълнения. Какъв удар на Букайо Сака? Басти бомбата, братле, в 45-та минута. Кръжлика гол. Какъв дрибъл е, какъв гол. Какво? Сака. Сака. 2-0 срещу Брентфорд. Не мисля, че има как да не бъднат. Тъста случва не има как да не бъднат. Много лошо. Какво? Суланке ще ни напусне през зимата, защото със съм само платили релиз клоуза. Ето че и Габриел Жезус карва трети гол и това сигурно е края на мача. Първи гол за Габриел Жезус. Чупа на Арсенал в Премьер Лиг. Естествено, че в Ман Сити вкарва просто с чупа на Арсенал, това в Кръвилик. Кой ще ми замести сега Саланкито? Три няма много. Еми, Нкетия може. Нкетиях. Дето от много бъде. Той колко умерава? 7-2, ма е много добър. Той ги мажи буквално. А сега помислиза, че Штутгарт иска да го вземат. Аз не знам. Това е. Така. Просто смени се. Идем по този резултат, имаше 3-0. Да. Така встава. Сега трябва да търсим заместник на Лагард. Това е най-важно в момента, защото нещата не са окей. Олегард Солт и Ате и за Холдинг имат някаква оферта. А, брат, този трансферни прозорец сме приключили. Не мога да научи. Те пращат някакви оферти. Ахо! Не. Сванки вече не сте не продаден. Ето това е лошо. Моля, брат, аз ще имам над 100 милиона сега. Аз ще пробвам нещо, което за жалост не ми се искаше да го правя. Но ще го направя. Понеже съм напрегнат, ще скипна чак до януари. Чак до януари ще прескочим, така че ще гледам TikTok до тогава. Съжалявам, хора, ако слушате някакви музики, не е мой проблем, ваш. Просто се скипвам до януари, и това е. Добре, продаваме и холдинг, това не е реално. Тук продава целият отбор. Защо Миро пише, че е с чупен пръст, момчето? Да, реално ми пише, че е с чупен пръст. Брада. Трошил го някъде. Москвичи ли го е набил? М? Москвичи ли го е набил? Може. Искаш ли ти кажа? Бържа крава! Хора, следващия ни мач срещу Челси. Лагард ще стига там. Ще им просто... Брейсън Пот. Дифраф. Но преди този мач, пробвам още една оферта ми предлагат за Дехо. Дифраф, не ми казвай, че и ти си пристрастен на тези. Ха-ха-ха.
Brother, what am I watching? Ai, ce ți-am mai scăt? Ai, vie, nu-i list. Nică șansă. Така, преди матча обаче, както ви казах, с Челси, който е много важен. Трябва да покриеме подходящ заместник на Оле. Аз не съм Ланки. Това ми трябва. И това се същам. А, не, Бернардо си го, бе. Това е идеално между другото Бернардо Силва и без това с Габриел Зус играх по един отбор, обаче е много скъп. 100 милиона. Това ще ми бахте трансфера. В смисъл 100 милиона ще ми струва. Може Брахим. Боте врата. Брахим изобщо не е зле и то е слаб крак. В момента. И Фернандес. Няма бил Фернандес. Да видим той колко е. Той пак получим Бернардос. Има никакъв шанс. Така. Сега ще взема Бърхим, защото мърт. Аз трябва да имаш пари, пичо, това не е нормално. Ти трябва да имаш пари, брат. Ти трябва да имаш пари. Брат, не мога да го взема. Прибягаме до Бернардо Силва. Видим колко пари има, около 120 милиона. Имам 100 милиона. Почувам, предложим обратно. Кръста 7. Ти е обуди ли се, братле? Те ми искат 114 милиона. Аз направих! О, но! Нека видим. Траш. Ти чуе за Варнава, че ми за 110 милиона, братле. Ах, ти големия трансфер. Това е просто обаче трансфер. Айде. Този може. Тя ми изкупиха буквално, брат. Ти какво толкова си предал? Продал. Общо сигурно дам 120 милиона. Майко ми! Пичо, взехме Бернардо Силва. Точно при мач с Арсенал. Директно отпускам. Марин Цветков. Бах ти потенциала. Може ли се да ме обирам? Майко ми. Аз остана и без пари със сигурно. Така първо си изигра на матча. Точно Челси, които са 13-ти. В момента така ще карам пак Кели Жезус. И без това си играм за радостта да ме обирам. Така че... Ще имам малък интересен мяч. Лондонско дерби. Какъвите мачове със сигурно ще трябва да взема. Сега. Това е точно вратар.
Почваме мача Арсенал Челси на Емирет Стадиум. Мач ще не интересно да видим. Това, което ще направя, да дори не знам дали ще стане. Защото то... Ето го Легард. Човека, който ни напусна. Играй с 8 номер. Обаче по ние взехме Бернардо Силва, който има много добър заместник и той слаб крак. Той преди е играл с Габриел Жезус, така че се познават много добре двамата. Между другото, сега сме направили три големи трансфера. И те са Габриел Жезус, Лукшоу и Бернардо Силва. Може би за този трансфер, като трансфера на прозорец. На едно да направя още един два чук. Откъдете. 20 милиона брат. Е, бъде, уверена ти не бъде. Нашето ново попълнение като за нападател футболист на Конго. Абе, аз може да взема малко два брата, с това малко лифти и Кан и Харт, той ме също Кан, макар че да нападател. Много се лицарха тук просто заради парите, брат, че Бернардо Силва е лош. Силас вече официално е футболист на вау и влиза с ударните 75 оверал, колкото беше и другия там, дето забрех името. Предполагам, че ви се сеща кой е. Но нещо аз да ви кажа, сила се така наречения Ламангитука. Човек, който беше пах ти, така смисъл не знам, Ламангитука, знаете ли? Чета. Какво прави? Трябва да е нападател, че. Това имаме устракър, 4 седмици ще му трябва на сила да стане нападател. А колко е висок това? Значение... Ще трябва да търсим някой друг в дясно, който да играе. Добре,
Билинг, не го получавам. Втори сме. Затвувам. Мале, то хавър с ни изгаври. Какво вика? Една на нова за чипси. Абе, да не би да казах какво вика. Не чух. Ух, трябва да е много. Окей. Не много добре. Сега, брат. Колко пари имам? Един лария на темата 8, брат. Това сериозно не. Сега напасме. Брат, майя трябваше да продава моя гард, беше много добър. Тя направо ги размазваше. Брат, той си Йова не мога да се отвърне, брат ли? Не, аз така си мислих. Да, не стана това, което иска да направя. Но нищо. Лутам там. А, моля да върна трансфера, брат. Ми, ще трябва да си прецакаш това. Целият сейф трябва да почнеш от начало, май. Какво било, брат, ли така ще играем? Марто, не, кога ще спираме? Не знам. Че да се игра матч. Габриел Жезус. 3-1 връщане, да иждете за равене. Като ли вкараха в рот? А, те ти че са взели Хави Симонс. Шали. Май. Не съм сигурен, все още. Да, то е. Дай бъд. А, ето че тук нещо става. Настуваме на Олтен Таун. Само с една промяна и то принудително, защото нашият нападател се реши да ни каже чао, но сега имаме, даже бихме го така по-добър. Да се организирам така какво правя. Кампо. Спира се. Влизаме вътре кампо.
Подаване за сила, може ли това да му е първия гол с... Трагнива. Не. Абе, не на този му перна, но си му беше сам. Ма, в тъпата игра тук може. Съвсем да гледа и за ровния матч. Да карам към същото. Седрик. Дали пак не подаде на перна, но си му беше. Добре, тук е. Подадох на Смитъл за трети път. Играта не подава там, де тискам. И буквално това беха възможности сам срещу вратаря. Ето сега ще стане 4 на 1. Добре, не стана. Може да е 3 на 2, брат, я знам още 18 лифа минути от там, така да игра Смитъл. Правим. Седрик, навътре, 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 Седрик. На скорост Седрик е на страни тук. Кой там бъдат? Къде избегнаха всички? Око... Око е бе. Седрик, Кук, Брук. Тичай в Жизус, тичай в Жизус. Сила. Не ми пук. 24-7 на кучите, ако цял ден играм жълти. Не се покажа във лято да играш. Не запори като трибе. Кол шлагат на Кели. Не са хилта на зън пънзо, на токата лярма, кук. Силас. Хубава скорост от сила. Добре се спрява, стреля. Ще още сила си не мога да намери път към вратата на лута му. 3 на 0, 3 на 2 има шанс, а не за равен. Което ще наистина е добре. От това, което показах, като игра, ако не беше добре. Иначе не играхме добре. О-о-о! Симика? Канцел. Силът. Билинг. Извещо подаваме за Кулк. Израел! Специално на Шея. Брук ще центрира. Филипс. Какво става? Намалива. Кук, Брукс. Сила сега. Добро прошу на сила сега. Още ли имаш сила? Да го шкодат на Бен Майтаре, бе, момче, разморда и ги ти. Бъджет. Последен шанс. Лерма. Какъв последен шанс е бъде върнали с това много спа. Канцел. Силас отново, Силас. Ми 3 на 2 ме биха чели, сигурно да сме много. Какво се прави за някакво за оправдаване? Трябваше да се запазим от твато. Трябваше да се запазим на Олигар, брат. Това е хубаво. А ти имам последни, братле. Ами това се не е сирал на Филип Билинг. Аре, защо не може да купам голата? Ще се не оттъпате. Тук е право да си продава по-добро и си иска да изпърите да не пишете. Няма това трансфер, че беше добър за 100 милиона лата. Кое бе? От това да направи с Бернардо, че трябваше да се запазва да играте. Брат, да игра срещу Ман Сити. Много лошо. За малко се вкарам с много големи неприятности. Но сега Лерма по крилото.
Бах, шпагата също вярно. Сега Дебайо, който е дебел. По кривото си тръна. Лерма, кук. Силас. Охо. Много добре. Разколкочи точно. Какъв е това глупа, брат? Скараха ни в 5 минути. Опит с две шоподания към Брукс не се получи. Край на първото половина, 0 на 0. Много добре кантвел, какъв шпагат. Срещу тот кантвел. Силас. Изстрел е, точи най-накрая Силас вкарва своето първо падение. Аз бия, то не бия. 4-4 изстрела на Силас. Най-накрая той успя да вкарам. Това 22 годишен футболист от Конго най-накрая се разписва. Ако Бор не може да влизат в Премьер Лига до година, следващия сезон продължава, трябват малко повече пари, за да могат да се работят и да направят някои по-добри трансфери. Голмайстера Силас. Той за Фили Билинг. Пире се Билинг, подава за Силас. Той за Кук. Пире се Кук.
Травърсови и сега Билинг. Трябва да изведе Кантвел. Но хубаво, какво става? Кук. Федерик. Кук. Голмайстерът сила със топката. Опита се нещо, но не случи. Много изстрел един на един в 68-та минута. Кук. Кук, заме Кук, стреля! Мини шеф. Кантвел. Кук. Кук. И трябва, ето че е 2 на 1. Не знам. Как се вика Филип? Тузи, тузи. Та са ла плата. Челенджи към го джигито. Пиши ги рибки. Не, минаха. Минаха 3 минути и започваме. Враговете си черев чеше песни. Те се кефат като отговорите да ги мачка в цял мач. Може след 10-та минута на кологи във мазка. То ходи в мандали продава кологи. Ааа, не му се разбира. Близо Жезус. Ходим за кой победа. Уши, купри го бъде. Добро бръщане на Кантвел. Влиза навътре и стреля. Сега Билинг, охо. Топката е окосната. Карам срещу стария си отбор, но не знам как да се лебрейкам за извинение, така че просто отпадам. Тотално ще трябва да го бие като цяло, трябва да го бъдем малко трудно, но не е изложено естествено. Най-малко рано. Пирсън за Билинг, т.е. за Кантвел, който може да навлезе навътре. Кантвел, охо, като доста добре е странно. Сега Брукс. Уй, какво стана, аз исках да центрира. Той пича стреля. Не
аз не подарък и върху има. Ама страшно за него на колелата. Той ще ще излезе на колелата. Толко си дай, че не може да взема как не се си това. Край на матча. Борни му се отделява на Тултън там с 2 на 1. Тук добре, че ни вкараха, че надеждите да поверят. Борнемут остават на второто място, като са 4 точки зад първите Фулъм. Реджака. Бавно, бавно. Споменен пейс. Зинченко също отива в Арсенал. Той е далек преди 2 часа подписа с Бар Мюнхен. Ще игра там. Зинченко. Къде добре, виждам съм всичко да е съм. Трябва да го. 3 на 3. Втори го за добре. Майка, оба фен. Тук чупи си, тук тебе така. Но тъй да може да се спирам. Добре. Ами, хайде, момче, ще се видим утре. Yes. Чакай съм.